Здравейте! Най-сетне дойде нови апдейт в Geometry Dash 2.2.0.8 и първо, Options, CBF, най-хубавото, едно от най-хубавите, де. Да не забравяме също, че има и двата нови гаунтлета. Random и Chance Gauntlet. Аз ето първото ниво съм го минал. Dimension Break, после Crypt of Random. Така ли се произнася, не знам. Това е, че съм го играл, аз и знаех, че ще отива в Random Gauntlet. Не знам дали апдейта на мобайл е дошъл скоро, защото нали аз съм на мобайл. Ама ако не е дошъл, с моя гениален мозък, не съм се сетил просто да актуализирам играта от Google Play и да имам апдейта. Значи колко трябва да... направо. Нямам думи. Честно. Иначе, като цяло, това е за апдейта. Почти. Да не забравяме за Word таба. Чай. Дай малко. Така. Ето скоро това Based After Based стана Rated също. Как така има Song Based After Based, ама е къстъм. Ето и Ashley Wave Trials. Да изподеля ли нещо иначе за това ниво? Значи това май е версия 9. Има много версии на това ниво, които са като бета версии. И са е рейтната грешната версия, тази, която е по-бръвната и която не е тази, която Зоник е минал, е very final. И става един проблем. Да. Очакай, аз тъмън го подминах, бе. И това ниво корен с 1 до 2 милиона обекта. И той е rated Z Corridor Z. И... че е малко дотия на Insane Demons. Къде? Месечето лаптоп и на момент. Боже, аз го мия, че месечето лаптоп, защото... как? Сори, ма... Боже, аз просто... спамирам колкото бързо мога. Не мога повече, не мога. В момента е 7 фрейм перфекта, ето. И после chill геймплей, така за Four-Star, то като съм направил 1%. Иначе ето, аз сега ще ви покажа иначе колко са трудни тия нива. Така че... както и да е. Влизам си на YouTube, тук гледах едно видео. Както и да е. Момент. Ще пробвам с това видео ще покажа това видео на Nexus. Той имаше ето. 7 фрейм перфекта са това. И ето колко е лесно после. Буквално това... И аз иначе на това бих сбъркал, защото бих бил толкова нервен с 7 фрейм перфекта един след друг. Не е никак лесно. Да, ето. 7 фрейм перфекта и става супер лесно. След тази спайдър час малко... става си пак трудно. Накрая има един wave, който... ето. Това пак иначе доста трудно. Мале. И накрая, където доста хора умират, баш тук. Значи, нивото е мега трудно, лесно, трудно. Буквално е така и това ниво. Чай то го мина преди да е рейтед, така че ме няма да получи тия Stars. Не знам.
И да не забравяме и това. Message to Robtop. Message to Robtop. Мързи ми да пиша главни букви, както забелязахте. Ето. Сега излезе пък на него видео. Dear Robtop. Буквално това как е рейтнато това. Малко не ми се вижда окей. Да става рейтът. Ето. Е тук отдясно първото видео ми то също работа. Я. Гледайте. За мен иначе нивата в геометрия даже изглеждат толкова лесни, са гати трудните. Верно си иначе. Иначе на Robtop не знам какво му стана то. Аз ли Wave Trails рейтна, Message to Robtop рейтна, Dynaument рейтна. Абе, Robtop ти малко базиках ли с нас? Това ниво е малко дълго. Една минута. Иначе да. Ето. Robtop might be losing his mind right now. Robtop just went on a crazy streak rating some of the game's legendary, forgotten, unrated extreme demons, such as the remake Death Corridor Z, verified by Sunix over 8 years ago, as well as through the Gates by Team the Dashers, a 7-year-old impossible level Zoink would later verify in late 2023, and the notorious 500,000 object hell theme level Korn, verified by Silhouetto over 6 years ago. But why I'm saying Robtop is going crazy is not only did he rate Carmel's level Message to Robtop, which feels like a level straight out of the recent tab, but he also rated Denouement. Judging by this gameplay, you would think this should just be some simple, easy-rated level. But that's until you see the first 5 clicks, which are quite literally silent level gameplay. But the key to beating this level is to actually play on 60 FPS, as it's easier to do 60 FPS frame perfect than 240 FPS frame perfects. After I discovered this, I decided to commit to beating this level, but somehow I would make some of the most generational fumbles in GD history. Oh my god. Oh. Браво, бе! Ще го кажа там. Спря. Май да не седне. Ух. Еми, нови апдейт наистина докара много със себе си. И кое най-скорошното ID за сваляване 130 милиона нива вече има геометрик Dash, така че играта е стигнала баян далеч. Или се трябва показва най-скорошните нива аплоднати в играта. Като цяло това видео иначе наистина да го направя. Аз само чаках апдейта да стане. Robtop, много ти благодаря, че най-зеле го релисна. Не да го пусна на мобайл. То тия нива, Ashley Wave Trails, Glyph, те са могат да бъдат рейтнати. Ashley Wave Trails даже вече е рейтед. Ама защото вече има CBF. Click between steps, between frames, то също е, де. Иначе може да си е по-така. Работи по-добре, отколкото това на Robtop. И за финал